Здравейте, каварници! Казвам се Георги Стойчев Йорданов, за тези, които не ме познават. Обръщам се към вас, защото преди 4 години вие гласувахте за мен като общински съветник. И аз съм длъжен в края на този мандат да дам отчет за свършената работа през този период. Намираме се в морска зона на град Каварна, или по-точно до сондаж П-113. По-точно единия от 5-те минерални сондажа, които държавата предостави на община Каварна за стопанисване и управление. Пътят беше дълъг през тези 4 години, за да се случи тази добра новина. Защото вече не е нужно човек, който иска да развива спа туризъм в град Каварна и в община Каварна, не е нужно да ходи до София и до министерства, а просто е нужно да отиде до общинска администрация на град Каварна. Искам да отбележа, че през този дълъг период, в последните 6 месеца, бе създадена временна комисия за установяване състоянието на минералните извори на град Каварна. Тук е моментът да благодаря на цялата комисия, или по-точно на колегата Стефан Стефанов, общински съветник, Елица Тодорова, началник отдел екология, Павлина Алексиева, началник на правния отдел, Даниела Николова, началник общинска собственост, Никола Николов, началник на техническа служба и главният счетоводител на община Каварна Елена Василева. Ние всичките създадахме една нормативна уредба, която следващите кметове и общински съветници ще могат да работят по нея и да събират всички такси от минералните извори и да влизат в общинския бюджет. Това беше моята мечта. Община Каварна да се превърне в спа дестинация. В друга комисия, в която участвах, бе комисията по временно настаняване на общински жилища. В общински жилища. Там бе създадена нова наредба, в която бе прекратен порочната 20 годишна практика на безсрочните договори, които бяха до този момент. Друга комисия, в която участвах, ако ми позволите, ще зачита. Нали? Става въпрос за искане. Уважаема госпожо Балтаджиева, във връзка с заседание на Общинския съвет за намаляване на риска от бедствия, бих желал да включите в дневния ред на срещата точка 3 със следния текст. Задължаване на ВИК Добрич АД да възстанови основно захранване на кабелна линия 20 кВ от подстанция Каварна до трафпоста на помпена станция Каварна, защото от над 20 години се използва въздушно захранване, което е резервното, за да бъде прекъснато порочната практика на безводие, особено в летните месеци на град Каварна и курортна зона. Това мое искане е от март месец 23 година. След провеждане на това заседание, всичките 8 членове гласуваха за задължаване на ВИК Добрич. След решението се започна една кореспонденция с ВИК Добрич, която и до сега не е дала нужния резултат. Надявам се, че в следващия мандат, който предстои скоро, ще бъде взето под внимание тази кореспонденция и ще бъде решен проблемът в летните месеци на град Каварна за спирането на водата. На тези предстоящи избори, които са съвсем скоро, съм в листата на госпожа Балтаджиева като общински съветник, защото вярвам в нея и видях, че тя работи за град Каварна. Затова призовавам всички, нека да продължим с работата, която свършихме до сега, и за подробности
по предоставянето на минерална вода на град Каварна за стопанисване и управление, може да посетите моя YouTube канал. Там има няколко видеа, които подробно описват пътя, по който е минато. Благодаря ви много.